Тогава при мен в студиото беше доцент Мариана Парзолова и ние говорихме точно за кримските българи, които всяка година организират този фестивал и ние благодарение на Фаина Василевна имаме материал, записан от нея с нейната камера от ансамбъла Придунавия, който ръководи Придунавия. Ще помоля колегите да го пуснат, да видим един от танците, който изигра групата Придунавия в Ялта.
Уважаеми зрители, едва ли има нужда от коментар това, което видяхме в момента. Искам само да споделя, че този концерт, който видяхте в момента, се провежда в най-голямата концертна зала в град Ялта, която е съпоставима по размери с зала 1 на НДК в София. И точно след тази българска сюита, която видяхме в момента, тази зала се изправи на крака, за да аплодира младите артисти, което само по себе си мисля, че говори за всичко. Говори за това, че дали, не може да подправиш, може да научиш движенията. Но тук се вижда не само перфектно изпълнените движения, но се вижда и хъса, с който го играе. Да, трябва да иде отвътре. Това всичкото. Защото иначе няма да стане. Тук видях, само в това, което сега видяхме, видяхме два вида български носии. Да. Откъде са носиите? Малко практически неща да поговорим. Кой имаш предвид? Откъде имате носиите? Кой ви ги шие? От България ли са? Оттам ли са? Носиите много са отдавна. Едните ги шиехме в Кишинев. На време имаше комбинат, ето шиеха костюми. А другите сами сме ги шили. Имаме човек, дето се занимава с това. И вкъщи у нас шият костюмите. Вот. Извинявай, че те питам, как се финансира това? Не само шиенето на костюмите, въобще не стана дума за сега, дали сте към някакъв дом на културата или... Това се финансира, като казват, за свой личен счет. Тоест нямате... Да. Няма, спонсора няма, ние и това ще го правим със своите сили. Родителите и ти? Да, родителите и аз. Имаме зрител на телефона. Ало? Добър ден! Добър ден! Нека да намаля телевизора само секунда. Да, точно това щях да ви помоля. Сега, от Стара Загора се обаждам, господин Вучков съм. Искам да кажа на Райнето, на тая чаровница, че не само тя плаче, като гледа българска народна музика и български танци, въпреки че аз мога да взема и баща, и аз плача. И мисля, че не е срамота, не е и смешно. Но... Аз също не мисля, че е срамота. Никога не съм се срамувала от тези сълзи, господин Мурс. Разбира се, че точно това ме кара да ви издигам още по-нависоко в моите очи.